Има хора в нашето съвремие, които с поведението си и с отношението си към живота показват, че борбеният дух на българина не е изчезнал. Това, което знаем за честта българска от историческите архиви, от народните песни и романите, има корени и днес, слава Богу. Тази жертвена готовност да се отдадеш на българската кауза, да защитиш земята, природата, животните под небето на България, заслужава единствено нашия поклон. Един художник, за когото приятелите казват, че е трябвало да се роди в хайдушкото време на България, е яркият пример за това. Светлин Стоев. Личност, която е невероятна смесица от рокерска страст, лудкопунджия, мъж, непобедим в канадската борба, търсач на силни усещания, нежна душа и вулканичен талант на художник. Наричат го старозагорския сюрреалист. Това определение е точно и не съвсем. Но живописта е само едната част от динамичния му живот. Втората част принадлежи на любовта му към каракачанското куче. За опазването и признаването на българската порода каракачанско куче, Светлин Стоев и съмишлениците му водиха истинска война на издържливост. И спечелиха. Бе създадена международна организация на каракачанското куче с председател Светлин Стоев. Най-важното – породата каракачанско куче беше призната за българска. Само си представете каква изумителна смесица е това. Рокер, пазител на българските породи животни, познавач на каракачанското куче и самобитен художник. Ние, неговите приятели, сме запомнили мисълта му. Колкото повече опознавам хората, толкова повече заобичвам кучетата. Светлин Стоев рисува теми от българския фолклор, от приказките и преданията, като самият той е едно оживяло предание. Мога да кажа, че целия си съзнателен живот посветих на утвърждаването и признаването на тази изконно българска порода, каракачанското куче. И нямаше да го направя, ако те самите бяха такива, бих казал, уникални. Кучета, които носят в себе си целият наш български космос, които носят в себе си душата на един горд, но предаден войвода. В душата му изтят песни на хайдушки песни от Балкана, ехото на тътя на грамотевиста, същевременно едно дълбоко вътрешно спокойствие и една готовност да влезе в бой, без да се колеба и да защити стадото или овчара или детето му, дома му. Другото, което ме свърза с това куче, беше смутното време, в което всеки тръгна да спасява кожата си, да бяга от България, да се реализира зад граница и някой трябваше да остане и да се бори безжалостно с бюрокрацията, с официалната киноложка власт, така да се каже, за регистрирането на тази наша българска порода. И той ми приличаше на нещо подобно здрав и силен мъж, да вижда как бият един слаб човек и без да се намеси. Значи би било предателство от моя страна да подмина такава ситуация. Затова останах тук, цената плати семейството ми, аз също. Тези, които бяха до мен, след това много умело и хитро предадаха идеята и мен самия, мога да ѝ посоча пътя към смокинята, към смоковницата и въжето, с което се обеси Юда. Техният път е в тази посока. Тези, които останаха, освен голямата дълбока благодарност и едно признание и дължа, за това, че това куче не иска съжаление, иска арена. Арена, чрез която ще надживее хибрида, ще надживее опита да се промени това животно и за това искам да направим една нова организация, която ни обезсмисля старата, разбира се. Едно продължение на нашия труд ще бъде един национален съюз за спасяване и обединяване на ветераните, които са посветили голяма част от живота си
за съхраняване на автохтонното автентично куче. Хора с доказан опит, с големи сърца, които помнят и знаят какви бяха и какви трябва да станат каракачанските кучета. Хора, които не се нуждаят от специално представяне, те са живи легенди в нашата национална кинология. А пък тези, които промениха това животно, модифицираха го грамадно, рунтаво и непригодно за днешните условия, много пъти съм казал, че животът ги жигоса като едни хора, които не намират в място в нашия, бих казал, духовен музей. Пълзят в горите тъмни, сенките на мрака. Облаци мътни поглъщат луната. Изгубено проблейва нейде стадо. Лавина тъмна, тъмнееща в тамата. Настръхнал, рунтав като мокър дънер грозен, широк, наперен, див и мрачен. Земята рови, ръмжи, бучи и тътне. Каракачанско куче, истинско и страшно. И сякаш нейде писва гайда от дерето. И песен стара, стара някой занарежда за кучета и вълци, за вампирясали комити и кръволог дайлии. Мокреш и вятър, студ балкански. И самодиви въвзинали от мраз джендеми, и страховито, грозно вият вълците отсреща, а мракът става и от бивол по-тежък. Луна с лице на помакиня, забулена потъва. Сърцето бие силно с удари на брат в дънер. Каракачански пес пред глутница застава. Много често първо рисувам кучето, сънувам го, чувствам го себе си това животно и така става, че съдбата ми помага да го открия, да го намеря. Такъв е случай с Бачо Киро. Един пес легендарен, здрав като бик, среден на ръст, с олегнал характер, една дълбока и спокойна, равновесена душа. Дълго време го рисувах. Дори написах няколко реда за него. И съдбата ми го, в лицето на мой голям приятел Тим Стамболов от Велинград, ми го даде, подари ми го. Куче легенда, куче, който остави много кръв след себе си и здраво яко поколение. Това се явява негово внуче. Бачо. И той ще бъде, така ще се казва, Бачо, с типичните характерните белези на въртяната опашка, правен остър косъм, дебелите лапи, прилепналите уши към главата, миловидното и тъжно изражение за малкото котре, пухесто настръхнало с вълчи оттенъци на сивия цвят. И разбира се, типичните характерни за породата като описания елементи. С този гребен на главата, с мощната здрава задница, правото здраво гръбче и тежината, така важна в тая 50-дневна възраст. Кучето има сестричка, живот и здраве ще оставят тайна сега в нашия разводник. Паралелно с издирването на тези песове върви една друга, не бих казал кампания, ама една изследователска и събирателна дейност под формата на събиране на шиници от различни региони на България, на шиници от Джебел, от Доспат, от Белмикен, от Костенец. Една, бих казал, много голяма колекция, която е част от нея се намира в Тракийския университет, аграрния факултет, в музея. Друга част е долу в разводника. А тази, понеже сега рисувам, съм на този етап, че рисувам картини, като използвам за мен един от символите на тази порода, именно на шиника, затова съм ги взел, за да има една достоверност в самия разказ в картината. Един от моделите, това е на пластини, които се захващат посредством кука и минаваща през пробитата част на следващото звено. Дължината при тях не е много голяма на шиповете, в рамките на 5, 6, 7 см, максимум 7 см. Съжалявам, че нямам така гривна тук, буквално гривна с бодове, 2-3 см. Те са от Помашкия регион, региона на Сърница и на Джебел.
Тези един почетен плащ на метало с елементите на нашийника, на победата на лъва и на силата. Типа слънчеви лъчи. Слънчевия нашийник, който имитира много често в рисунките и от траките, и от прабългарите, нашийник, който имитира едва ли слънчевите лъчи и боловите, когато са разположени несиметрично. Показва точно това, бих казал даже изнимствено от детските рисунки. Докато при този разкрачения, когато положим легнал, то придобива формата на стоножка, символично казано. Това е един почтен нашийник с гравюри, вълчата гутница в схватка с кучето. Ето го този пак елемент от съставения на плочки. Нашийник. Другия груб материал от джага. Джага за рязане на дърва, нарязана по краищата с дупките. Още пишкал го наричат по родопите. Пишкал. Този е разпространен в региона Маджарово. Този също, но посредством звено от синджир за държане на бакър над огъня. И една много интересна плетка, подобна на свастика, която осмисля точно е този неравноделен ход на звената. Този също е примитивен и разпространен вариант в региона Кърджали, Кърджалийския регион. Тези се срещат също в Маджарово, Тополовград и Кърджали. Другата част от нашийниците са още по-стари. Значи те са поне на 50-60 години. Някои от тях са им подаръци от небезизвестния и голям мой приятел Димитър Димитров от Браниполе. Една жива легенда, история и съвест на природата. Други са пак от Басил Мустафов, Басилито, от село Пчелари, мой голям приятел и учител, би казал. Евтин Стамбулов, другия мой голям приятел. И няма да се впускам да ги назовам всички, защото така не ще пропусна някой. Но в равносметката на всички нас, кучкарите, това е многото, което е правил овчаря за кучето си. Може би защото има твърде много общи черти между Крила Димо, Димо Терфенлията и Светлин Стоев, когато слушаме народната песен за героя, победил в борба мечката, започваме да търсим родството между двамата. И го намираме в две посоки – човешкото достоинство и волята за победа в името на вярата, доброто и справедливостта. И друга мисъл на Светлин сме запомнили – човек е силен, когато има за какво да се бори. Цялото ми творчество може би е подчинено точно на този един дълъг и безкрайен разказ за българщината, за преданията, за самодивите, за прокълнатото злато, за открадната самодива, за преобразения юнак. Но най-силно ми е впечатлил разказа или песента за Димо Терфенлията. Един епичен разказ за героизма и един мъжки подвиг в най-мрачното време на българската история. Подвиг, вдъхновен от любовта към вярата, към любовта към родината и към подвига, който се окъпал Димо Терфенлията или още Койрокот Димо. Човек, надмогнал физическата болка, намерил сили в себе си да приглътне обидата от това, че едва ли ще бъде принуден, волю или неволю, да се бори с Якъпа, и човек, който понася на плещите си дори второто изпитание, борбата с вяра. В тази песен ясно се оглежда българския дух в лицето на Димо Терфенлията и дори когато той е изправен пред дилемата дали да се предаде, дали да отстъпи пред повика
на пазарлъка на Якъпа, в него побеждава честта и достоинството. Приема битката, побеждава звяра, хищника за честта майко юнашка, както се казва. И в продължение на няколко години с моя брат изследвахме дълбочина песента, остатъци от хората, които са живели в този регион, пръснати с цяла България. Днешния язовир Овчарица е залял селото Детелините и една част от тези жители живеят в първите къщи на село Богомилово. Говорили сме с не един стар пехлеванен борец, описват го като един средно голям, ръстов човек. Аргел е спокоен по душа, но решителен и, бих казал, безогледно силен в решаващи моменти. И ако говорим действително, дали по телевизията си той е крил крила, по-скоро би казал, че това е духа, крилатият дух на българина, духа, който дава крила и сили на всеки един мъжага, поставен в тази ситуация. И народът не е можал да опише, не е могъл да опише по друг начин подвига му и го е нарекал чисто и просто един крилат Димо. Около 15 стенописа съм нарисувал след тази ситуация, когато той се бори с мечката, и около 20 картини, третиращи етапите от този негов един героичен ден. Емин бей Еско Заралия и брат му Сали Агата голяма сватба вдигнаха, фески Зара голяма, но турци вино и ракия не обичат, а за борба гюреш мерак те имат. 9 пехливани поканиха, с Якъп пехливана да се поборят. Якъпа Бандарлията, той си на паша думаше: Аферим паша ефенди, тие 9 пехливани, аз ги всичките надвивам. Трябва ербапа да ми намерите. Тогава Емин бей нареди Димо Чолака да канят, Димо Терфенлията, канатла Димо, Койруклу от голямо Терфенли, Новозагорска околия. Турци и село тръгнаха и в село стигнаха. Двама турски летючи шли проводи в село Терфели да иде. Двама турски летючи шли и изпрати в село Терфели да идат. За Димо Чолак пехлеван да питат. Димова стара майка тя ги на двора посрещна и си на турци думаше: ако Димо за борба търсите, Димо го на борба не бива. Излязла му синя пришка на неговата чолашка ръка. Не може борба да стори. Отиде скоро в кръчмата, с приятели да се почерпи. Турци в кръчмата отидоха. Никой си Димо не знае. Всички вино с ока пиеха, а Димо направо с бакъра. На 7 стола стоеше. Половината стена държеше. Пред очите на смаяните турци крилат Димо побеждава всички пехливани. Накрая Емин бей нарежда да доведат мечката Стръвница. Емин бей му думаше: имаме мечка Стръвница, 9 годишна усойница. Ако си мечка надвиеш, халал ти правя вилеета, от Одрин до Ескизара. На тютюна акциза да вземаш и на овцете беглика. Ако те мечка надвие, с бяло георуско месо ще се наеде. Нали е мечка хайванче? Дибиди с гола остана, хукнала мечка да бяга. Димо след нея се пусна. За задни крака я улавя. И е нарамо на рами като чевчийска хаба. Сурни влачи Димо и заларга. Главата й се търкаля като дикане в харманя. Нали засили с неговата чулашка ръка. Димо надвива мечката, а турците от страх да не би мечката, като бъде разрена да ги нападне, се качили по дърветата. Че си мечка повлече, главата й се търкаля, като харманя на диканя. Кога Димо погледна, кьорав турчин нямаше. От дърветата всички скачаха, като петровски зрели круши падаха. Един през друг бягаха. Тези ми широки шалвари на чилиите се закачаха и на парцал ставаха. Който още не вярва, да тръгне от чадър могила, а оттам надолу в чимляка още им висят парцалите.
пътеките между чините тесни. На кадантите шалварта широки, къдет закачат парцалче, откачат. Дибидо изголи Стара Загора влезнака, но не смеят назад да се обърнат. Мислят, че мечката ги гони. Светлин Стоев е роден през 1966 г. в град Стара Загора. В творческата си биография има вече редица самостоятелни изложби. Излагал е картини в английската галерия Шекспир при легендарният галерист Джон Саймън. Когато показва свои платна, винаги търси интересната гледна точка, като използва хумора, закачката и самоиронията. Така, например, изложбата му в залата на Старозагорската областна управа носи наименованието «Весел спомен за мъжкари» с посвещението на Байколю Чирпанлията, а в салона на Старозагорската община изложбата се нарича «Задявки по никое време». Художникът Христо Танев сполучливо определи стила на Стоев като брюгелски. Картини на Стоев са притежание на галерии в България, Норвегия, Холандия, Дания, Германия, Австрия, Франция и в сбирки на частни колекционери. През 2013 година Светлин Стоев стана носител на голямата награда Баралев с изображение на тракийски конник на есенния салон на град Стара Загора. Двете му платна «Караман» и «Разсъмва се» са вдъхновени от голямата му обич към най-старата, изконно българска порода каракачанско куче. За художника и изкуствоведът доктор Марин Добрев пише: «Има две неща, които винаги са ме възхищавали у него. Едното е, че независимо от годините той си запазва младежкия дух, и второто, че всичко това той успя да го покаже в своите картини. Става дума за един свят, в който авторът живее, който е негов, и начинът, по който го разказва, е толкова приказен, че всеки уверен в неговата живопис е готов да тръгне към него. Дали някой ще се бори с мечките, дали някой ще се надпреварва с кучетата, дали ще се бият, дали ще гледат звездите, дали ще си разказват, както при Златю Бояджиев, приказни неща, които може да ги е имало, може и да ги е нямало. Това е един свят, в който има и патриархалното, и чисто българското». Каракачанското куче е не само тема в картините на Светлин Стоев. Той е негова съдба и част от живота му. С група яки момчета и верни българи, както ги нарича Светлин, успява да издири и съхрани чистокръвни каракачански кучета. Макар че всички животни са му любими, към някой изпитва особено чувство на обич. Едно от тях е бил Бурен. Не е с името на плевел, а на буря. Черно, здраво като черешово топче. Сравнението е на Светлин. В Триград намират друго любимо куче, нарича го Дядо. То участва във филма «Време разделно». Всички си спомняме момента, когато турците влизат в Триград и там се появява черно-червено като мечка куче. Това е Дядо. Повече от 20 години Светлин Стоев води борба за запасване на породата. Издирва каракачански кучета по затънтените села, по козите пътеки, по кашлите и пущинаците. Глад, мокреж, дъжд. Пита и разпитва стари хора къде има, къде и при кого да ги търси. Да намери последните уникални чистокръвни животни. Събира ги от различни части на Стара планина, от Сливенския Балкан, от Родопите, от Рила и Пирин, даже от Македония. И нито физически, нито психически травми могат да го откажат. Той е в същността му на художник и войвода. О, не от кал човека е направен. Разплаче ли се става кал. Но в пътя си върви изправен и горте, че изправен е вървял. И ако някой влечуго оплюе звездния му лик, то няма да се случи чудо. С усмивка ще отвърне свик. Он не от кал човека е направен, разплаче ли се става кал, но в пътя си върви изправен и горте, че изправен е вървял. А ние, приятелите му, сме запомнили още една негова мисъл.
Знаеш ли, болен съм от оптимизъм. Каквото и лошо да се случва, все вярвам, че доброто ще победи. Ако има повече такива хора в България като тебе, Светлине, наистина, рано или късно, доброто ще победи.